непредвиден, нецеленасочен изстрел, който се яви. Аз нито съм имал умисъл да направя този изстрел, нито нещо подобно. Просто при почистване на ловната пушка, така се получи, че пушката гръмна. Както има една стара поговорка, празна пушка на 100 години гърми, ето че пушката гръмна. Искам пак правилно да разберете, че не съм имал умисъл да произведа някакъв изстрел. Изстрелът е направен неумишлено, не целенасочено. Никъде не съм се целял в някаква цел, нито съм искал да предизвикам това нещо. Тук местни хора твърдяха, че траекторията много трудно може да се възпроизведе от така случайен изстрел. Сега, ето аз живея там на 100 метра от детската градина. Срещу мене, от пейката, където аз чистех пушката, има довар 2 метра висок. Ето такава ограда, каменна ограда 2 метра висока. Значи най-вероятно, след като се е получил изстрела, той е рикоширал в някакъв камък, най-вероятно се е ударял и се е получило някаква такава траектория, която се е дигнал нагоре и е нанесъл такава щита там, където може би сте видяли счупения прозорец. Аз така си го обяснявам. Тъй като ако направите едно право мерене от местото, където аз чистех пушката, пейката, до тук счупения прозорец, където е на градината, вие сами ще се уверите. Ако искате, елате да ви завида, да снимате самата ограда, която е каменната ограда. А вие погледнахте ли дали има патрон в цевта, преди да започнете да чистите карабината? Сега, това са подробности, които аз казах. Не съм имал умисъл да произведа този изстрел. Просто изстрела се получи неумишлено, не целенасочено, без никакво такова намерение да се произведе този изстрел. Това нещо може да се случи с всеки един ловец. До момента не сте имали такива инциденти. Никога не съм имал такъв инцидент. Човек на честа, бил сте в българската армия. Кажете нещо повече за вас. Смисъл, бил сте офицер? Не искам да говоря за мене си. Просто ситуацията е такава, че не е целесъобразно. Хубаво все пак, че няма пострадали хора. Мисля, че това е добре. Аз пак моля хората, на които съм предизвикал тук неприятност. Ето аз идвах тук, видях какви са пораженията, говорих. Исках да ида да доведа човек там, който се занимава с тези поставяне на стъкла и прозорци. Това, което зависи от мен, аз ще си възстановя щетите и ще си заплатя там нанесените поражения, които са. Не искам хората да страдат заради мене. Неволен изстрел, просто непредвиден, искам правилно да бъдете разбрани. Никой не е искал да се цели тук. Вие сами, елате, ще ви заведа да видите. Ето, вижте 2 метра стена, каменен зид. Значи, като се удари този куршум, той е с туманен сърдечник, не е уловен сърдечник. Ако е уловен сърдечник, това е разликата между туманен и уловния сърдечник. Уловния сърдечник се сплесква и ще няма да лети надалеч. А този стоманен сърдечник, след срещане на преграда, както най-вероятно е станало някакъв камък в довара, е рикоширал и е попаднал тук. Пак казвам, искам правилно да бъда разбран. Не е умишлено направено това нещо. Просто... Разбираме. Притеснявате ли се от наказателна отговорност? Вие сте човек с чисто съдебно минало. Кой не би се притеснявал от такова нещо? Ето аз осъзнах какво е станало след това нещо. Доброволно отидах, занесах си пушката и съобщих за това нещо. А вие разбрахте на втория ден ли, защото 2 дни се търсеше куршума? Аз първия ден бях на лов, втория ден също бях на лов и когато се върнах, тогава
чух от съседите, че те са чули там, един от съседите казаха, бе, какъв беше този голям гръм, който се чу. И тогава вече осъзнах, че този гръм е от моята пушка. Аз просто не съм знаел. Ако съм знаел, че това е станало, щях да дойда още същия ден тук. Кога стана точно? Кога е станало? Просто в петък е станало това. Петък след по време на чистене на пушката, подготовка, правих подготовка на пушката за следващия ден за излета. Така е по правило, че трябва да се почисти. А това нещо се получи, този не желате. Само да ви попитам, няколко възрастни жени казаха тук ваши комшийки, че понякога гърмите по врабките да ги гоните, да не ядат гроздето и се притесняват да не улучите някой. Сега, аз не гърма с оръжие, фърлям пиратки, имам лоза и лати, ще ви заведа да видите. Тук птиците са като на орляци. Хвърлям пиратка, след 5 минути на ново орляка врабци се връщат или косови. Ето там има едно дърво високо ореха, където и кацат на него, от него кацат на следващия оттатък орех. Така че това са животни, които аз не искам да стрелям по тях, да ги убивам тези врабци. Просто хвърлям пиратки, за да ги плаша. Не съм гърмял по тези животни. Сега аз живея ето горе, там вижте къде се вижда къщата. Пред къщата има прозорец, има пейка. Да. Аз бях на пейката. В посока ето така, юго. Пейката е сложена така изток-запад. Аз бях в положение юго-запад, когато се получи този изстрел. Ето, направление това. Виждате какъв голям зид има. Значи това е просто невъзможно по права линия, като видите, да има някакво попадение. Там ли показва, само да видим? Тук ли казвате, че някъде било? Вие сте били в дъното, така ли? Горе съм бил, където е къщата там. Горе е къщата, там е пейката. Пред онази къща, не тази къща. Да, да, да. Онази къща, там има пред самата къща. Попаднал. А през самото чухте ли, че имаше изстрел тогава? Чухте, да. И там е излязъл. Да, да.